Здравейте хора! Днес ще играем Special Forces, не знам как се чете точно, Special Forces Grip 2. Първо да разберете как се играе играта, цъкате New Game. Чакайте да върна. New Game цъкате. Тук си избирате къде да играете. Тук е нещо като CSGO, обаче не за телефона. И аз избирам това. Цъкате така. Изчаквате малко. Тук кой да избера, Айде това. И е точно като CSGO. Само трябва чакайте. Не. Добре. Какво? Само 700. Добре, само с пистолет ще бъда. Та играта е много яка, защото е нещо като CSGO. Аз пък CSGO. CS. Едно CS1. Само дето няма гранати. Това е тъпото. Може да играете без интернет. Аз е просто такава. Може да си играете с интернет. Заради. Те пак ги всички са. Сега си купа някой хубаво оръжие. Дай тук. Айде къде 47. Бърз. Така бак. Даже мисля, че е по-яка. По-яка е от CS16. Машина изобщо. Също ако някакъв мод, как не забравихме името на този мод, като се го свалите, можете да си правите оръжието да си има такова. Но си имат различни цветове. Как сега забравих как се прави. И честица нова година, хора. Пожелавам ви много здраве и много щастие. Не мене, не дрита. Що мене стреляш? Също като сложите просто това хиксчето, като го сложите на целта, то с автоматично стреляне е нужно да натискате копчето. Може да клякате. Аз в играта съм се кръстил Юмит, защото един приятел така се казва. Юмит Гюлер, турско име. Той си е българин, не знам това се опъстили така. Много яка игричката, може да се свалите Google Play безплатно, точно като CSGO. Ако знаете някои други яки видеоигри, нещо такова, дето са като на компютъра, обаче може да ги играя на телефона, моля ви кажете ми. Пишете долу в коментарите или във Фейсбука. Аз съм Алик Шопов. Там пишете името. И аз съм един такъв самолет, военен самолет от Втората световна война. Ход 229, ако някой го знае. Също съм чувал, че от това War Thunder може да се играе на телефона. За тези, които не знаят кой е War Thunder, това е игра на компютър, дето е такава с самолети, с кораби. С корабите наскоро ги включиха. С танкове, с всичко. Абсолютно с всичко.
Само дет не мога да излезеш от танка да твърчиш наляво надясно с гранатомет и нещо такова. Моля ви, кажете ми, дали мога да си такова, да си я сваля на телефона. Има много празно пространство. Да към 20 мегабайта. О, за това ви казвам. За това такива притежения. Ако ви е харесал клипчето, лайкнете, напишете нещо долу в коментарите, за това да пита. Кажете някоя друга идея. Не, защо е? Стрелява, ник. Той не забавен каран за това. О, май видео, наистина имало гранати. Има гранати, супер. Добре. Айде, защото след това ще свърши. Някой. Има и снайпер, както видяхте. Може да се играте без интернет. Има това. Искам и аз такова, много бързо сигурно. Може. Снайпер. Тъпото е, че тук контрола, стрелбите и са много на... Това силно е. Айде. Ще съм натискал това за игрите. Да, защо ме целят всички? Така че нещо си купа ново. Добре, айде взимам. Оф, не грицах.
искам пък аз. Веднага си го взимам. Не може така. Красивка. Автоматик ли може? Не съм си го купил преди това. Не гри. Може да ги пропусна. Трепал съм 26 човека, пък мен един път съм отрепал. И после сега примерно сега като свърша това. Излизам. Добре, сега ще излизам. И отивам към... Така, чакаме първо тук. Може да играете двама човека само. Може да играете с... по Bluetooth, по Wi-Fi директ и така. Добре. Хайде. Вярно, аз изключих Wi-Fi. И ми мисля това да бъде от клипа. Извинявайте, другия път ще ви покажа как да играете в това онлайн. И мерси, че гледахте. И лайкнете видеото и пишете там. Довиждане.